ние сме отделили един учебен час. Затова пита за въпроса, нали така? Зала пълна с толкова изявени в демократичното си обществено присъствие хора не може да е толкова пасивно. Здравейте, господин Костов. Това, което ми направи впечатление в началото, аз казвам Станислав Станев и съм последна година финанси в Българския университет. Това, което ми направи впечатление в началото на презентацията, беше, че споменахте сливането на държавността с криминалността, мога така да го нарекам. Мен ме касае много този въпрос, сигурно и всички останали. Как точно ще адресира лабораторията този въпрос? Не знам, че няма да стане съдебна система, но какво точно имате предвид? Благодаря. Аз не ви чух точно. Извинявам се. Сливането на държавността с престъпността, как точно ще адресира лабораторията този въпрос? Защото наистина ми е много интересно. Ами, то е споменато тук в предизвикателствата на България като силна, включително трансгранично организирана престъпност. Аз не сме отивали нататъка да се занимаваме с дефиниране на риска, но във всички случаи този риск се наблюдава, ще бъде част от доклада за рисковете по сигурността. Това се занимаваме непрекъснато. Други въпроси, заповядайте. Андрей Врабчин се казва. Аз имам следния въпрос. Благодаря ви, Андрей Врабчин се казва. Въпросът ми е следния. Всички тези рискове имат своята тежест и последствия при определени цели и посоки. Тоест, България преодолява тези рискове по някакъв определен начин и анализа им е следствие от целите и задачите, които самата държава си поставя. Има ли изясняване на тези цели и задачи или просто ние като един статичен участник в тези световни процеси поемаме и изследваме рисковете и това писане на доклади не е ли е постфактум, т.е. съществува едно събитие и ние го анализираме, т.е. за да може да реагираме добре, не е ли добре да си поставим като цел едно предвиждане на риска, каквото и целта на науката, да може да предвиждаш резултат. Това никъде не видях да съществува или един принос, т.е. идеите са по-силни от първите и от властта, така че най-добрият вариант да се справим с нещо е да се стремим да имаме принос, а не само да прилагаме. Приноса в нашите доклади ще се изразява в следното. Първо, краткосрочни прогнози за това какво може да се очаква в един близък период. Например, доклада за доверието в институциите и доклада за политическа констелация в края на месеца, които ще прием, ще завършат с краткосрочна прогноза за това какво е нивото на политическа стабилност на страната. Съвсем, пак повтарям, безпристрастно. На тактическо ниво. Не всеко нещо може да се анализира в стратегическо ниво. Вие сте прав, казвайки, че ние ще действаме преди всичко постфактум. Това, че действаме постфактум, се определя от следните обстоятелства. Ние работим само с открита информация, както беше казано, и с такава, която е открита, достъпна с преса до момента. Ние нямаме свои източници на информация, каквито има администрацията на страната и нямаме никаква амбиция да се мерим като капацитет с една администрация, на което и да е ведомство, за да можем да предвиждаме и мерки. Въпреки това обаче, правейки прогноза, например, си позволя да илюстрирам с ситуацията, с извънредната ситуация с нелегалната иммиграция. Значи най-опасното нещо на този риск е, че той е неопределен. Той е недефиниран, не е ясно колко време ще действа и не е ясно целият размер на последиците, които може да предизвика в страната. Поради тази причина такъв риск ни е дал основание да си позволим препоръки. Значи, когато има такива много сериозни заплахи за сигурността, ние сме си позволили да направим препоръки и
действия, въпреки че в този случай то се дължи на благоприятно стечение на обстоятелствата. Няма да бягаме от тези неща. И трето, когато някой иска да управлява ефективно и ефикасно рисковете, които стоят пред него като институция или като организация, в стандарта всичко се нарича организация, той може да разчита на опита и подкрепата на лабораторията като външен консултант да инсталира там всички необходими за спазване на стандарта процедури, структури, инструкции, подготовка на кадри и така нататък. Заповядайте. Благодаря ви, Цветлин Йовчев, министър на вътрешните работи съм в момента. Искам да ви поздравя за добрата идея и за този проект, тъй като той е, според мен, не само от научна гледна точка едно предизвикателство и едно много сериозно начинание, но и от гледна точка на практическите ползи, които ще има. И съм на мнение, че тази идея и този проект трябва да бъде подкрепен. Струва ми се, че ще срещнете няколко много сериозни предизвикателства и наистина се надявам да успеете да се справите добре с тях. Първото предизвикателство е свързано с това, с събирането на информация и обработване. Защото ако разчитаме единствено само на това, което се публикува официално, първо, че е изключително голямо по обем и изисква необходимата преценка, отсяване, селектиране на тази информация, систематизиране. И наистина се надявам да успеете това да се справите. Второто за мен е важно предизвикателство е свързано с дефиниране на националния интерес. Без да успеем да дефинираме правилно националния интерес, ще бъде трудно да дефинираме и рисковете, които проистичат оттам за България. И наистина в тази посока тук ще се позволя съвсем малко да не се съглася с господин Костов. Няма как да избягате съвсем от политиката. Защото оценявайки рисковете, трябва да има единна визия за това как трябва да се развива България. Аз мисля, че към момента няма някакво сериозно политическо разминаване. Всички подкрепяме това, че България трябва да бъде една демократична държава, върховенство на закона, свобода на словото, пазарна икономика и права и свободи на гражданите са основни стълбове. Но наистина от това не може да се избяга, защото без една такава визия много трудно можем да дефинираме целите, които искаме да постигнем, но там от рисковете. И рисковете, които проистичат за България от промяната в обстановката, в средата на сигурност като цяло. Така че искам да ви поздравя още веднъж и да ви пожелая успех. Благодаря. Ние взимаме целите. Ние взимаме целите от съществуващите стратегически документи. Например, има стратегически документ, който трябва да се справи с рисковете в демографската сфера. Там е описано, там има цели, такива има в стратегията за енергетиката и на времето имаше малко по-друго име. Тоест, има многобройни стратегически документи, по които ние в момента се ориентираме. Ние считаме, че работата ни е предимно фокусирана върху националното съгласие върху сигурността, върху националната сигурност. Във всяка страна в Европа има национално съгласие по ключовите интереси, които са изразени в националната сигурност. Това от една страна. Първият въпрос обаче е много интересен. Аз малко ще издам намеренията на лабораторията, всъщност ще ги издам доста. Ние в момента сме в преговори да придобием една много мощна търсачка, която ще обучим в следващите месеци да извършва търсене върху абсолютно всичко, което може да намери, което ще бъде свързано и може да бъде адресирано като рисков знак за България. По темите, които имаме, като ще ориентираме по тези наши 29 риски, първични и вторични рискове, рискови профили и тези 19 нарушени рискови критерии, където се развиват просто кризисни процеси.
Тази работа ще ни отнеме месеци, вероятно, но може би след около година ние ще имаме тази интелигентна търсачка, обучена от лабораторията, която ще помага на сътрудниците ни много бързо да стигат до локализацията на рисковите знаци, да ги протоколират бързо и да натрупват съответните досиета. Така че това наистина е най-големият въпрос как функционира тази система, защото само представете си, само едно търсене в най-обикновените пространства, не говорим кой знае колко разширени, веднага изкачат десетки, стотици заглавия, които практически никой не може да обработи. Така че ще отключим такъв много сериозен изпълнение на лабораторията. Доцент Велин Георгиев, Департамент национална международна сигурност. Практиката е показала, че постигането на резултати изисква използването на една достатъчно изчерпателна система и достатъчно изчерпателен подход. Мое наблюдение има някакви параметри, които са